Здравейте на всички и добре дошли на моя YouTube канал. В днешното видео ще разгледам вашия любовен живот през следващите 10 дни, като самата прогноза ще бъде с варианти. В случая ще изтегля 4 карти, като вие имате право на избор, може да си набележите конкретна карта, разбира се, може да изгледате и всички варианти. Ако желаете лична консултация, може да се свържете с мен на лично съобщение във Facebook или пък на имейла, който ще откриете до в описанието. А сега нека да преминем към карта номер 1. Какво ви предстои в любовен план през следващите 10 дни? Вашия любовен живот. За вариант номер 2, насока относно любовта до 10 дни, вариант номер 3 и вариант номер 4. Така. Виждат се добре. Първи, втори, трети, четвърти вариант. Нека да видим за тези от вас, които избрахте карта номер 1. Картата е доста сериозна. Смъртта. Тук някои от вас сякаш минават или през силен трансформиращ период. До 10 дни определено ще изживеете много интензивни събития, ситуации в любовта. Буквално тук може да настъпи смърт в личните отношения, във връзката или самата тя да се промени по много силен, интензивен начин. Определено тук до 10 дни, а може би и малко по-нататък във времето, ще преминете през голяма лична трансформация. Тази карта, между другото, е свързана и с силните усещания, но и с болката, и с страданието. Виждате, тук имам един скелет, който държи в ръката си коса, така че най-накрая може би ще вземете окончателно решение или просто Вселената ще ви потикне да промените ситуацията, в която се намирате. Ако сте необвързани, може би ви предстои голяма промяна. Може да си промените гледната точка за връзките, за отношенията, за партньорствата. Ако сте във връзка, най-вероятно тя ще претърпи промяна, обрат. Наистина тук може да става въпроси за раздяла, за развод, за отдалечаване, но тук може дори през следващите 10 дни връзката да стане много интензивна, с много силно сексуално привличане. Това също ще бъде валидно. Хваща се енергия на хора, които са загубили близки или близък човек, но определено до 10 дни тук ви предстоят големи промени, кардинални дори. Хайде да видим тук с още една карта. Това е голям аркан. Може би става въпрос за някакво вътрешно преживяване. Други сякаш страдат по някой, който си е тръгнал. Да видим първи вариант. Любовта до 10 дни. Какво е смъртта тук? 4 меча. Определено сякаш сте на пауза и през следващите 10 дни това нещо ще продължи. Предполагам, че хващам енергия на хора, които наистина са преминали през раздяла и в момента се опитват да се възстановят, но много мислите. Опитвате се да сте спокойни, да потърсите уединение. Може би наистина сте в период на лечение, на възстановяване или просто много мислите за човек, който си е тръгнал или с когото сте прекратили отношения. До 10 дни някои от вас дори мислят за раздяла, за развод, за приключване, за прекъсване на отношения. Много, вижте, тук имаме 4 забити меча, имаме коса, определено става въпрос за решение, което може би се отлага от много дълго време, сякаш нямате силите или не може да се надъхате, нахъсате да вземете решение, може би го отлагате.
Но тук сякаш наистина става въпрос за решение, което трябва да се вземе и то ще се вземе при част от вас. Други сякаш са в период на възстановяване, на изцеление от раздяла. Имате нужда просто от спокойствие. А пък сякаш ще има и такива ситуации, в които ще играете ролята на спящата красавица, която чака своя принц и да бъде спасена, да бъде събудена тук. Но определено става въпрос повече за промени, за които се мислят. Всъщност тези промени вие мислите за тях и мислите за решение, което трябва да се вземе. Така че до 10 дни, искате, не искате, трябва да вземете решение и ще го направите. Това е за първи вариант. Нека да видим за втори вариант какво ви предстои в любовен план. Тук имаме едно заспало момиченце, което държи здраво в ръцете си пентакъл. И най-вероятно някои от вас тук са се фокусирали, концентрирали върху образование, обучение, курсове, личностно израстване. Там ви е фокуса. Дори може би ще стартирате и нова работа. А иначе в любовен план предполагам, че тук хващам енергия на млади хора, които те първа започват нови отношения, градят нещо стабилно в живота си. Не пропускайте и не проспивайте шансовете, които Вселената ще ви даде. Определено до 10 дни може би тук ви предстои ново запознанство, стартиране на градивни отношения. Отношения, които не са за изпускане. Много работа ви чака относно вашата връзка, а други просто ще обърнат повече внимание на своята дейност, на образованието си. Може би дори ще започнете и може да смените училище или пък университет, да смените работа. Изобщо ще трябва да наваксвате много. Не проспивайте шансовете, които Вселената ви дава в любовен план. Да видим още за втори вариант в любовта, какво идва към вас. Много опции, много избори, твърде хаотични и объркани сте. Определено ми се струва, че някой сякаш изживяват и ще изживеят любовни трепети, пеперуди в стомаха. При повечето от вас сякаш ще има доста опции, но не може да направите избор. Определено не може да направите избор през следващите 10 дни. Ще се чувствате твърде объркани, твърде хаотични. Не знаете кой е вашият човек. Други сякаш ще влязат в енергия на илюзия, на много мечти, на блянове, но нищо сякаш няма да направите и да промените. Определено ще сте в период на избор, на влюбване, на хаотичност. Ще бъдете доста хаотични в любовта. Нептунова карта. Много бленувате, но сякаш нищо не се променя. Нали, хванете това, което отговаря за вас и за вашата ситуация, в която се намирате. Разбира се, ще има и такива, които ще се влюбят. Има тук едно сърчице. Да, това ще ви е като фокус. Сякаш дори ще проспите тук някаква възможност или ще обърнете повече внимание на любовта. И това нещо ще се отрази на работата или на образованието ви. Това е за втори вариант. И да видим трети. Император. Сега това може да е вашият партньор. Някой, който е доста сериозен, може и да е вашият съпруг. Ако сте необвързани, най-вероятно до 10 дни се появява човек, който е изключително добра компания за сериозни отношения. При други това е нечий съпруг, нечий приятел. Може да имате интерес към ваш колега, към началник, когато много харесвате. Виждате го като силна, властна фигура, много дълновиден човек, много спокоен, много уравновесен, хладнокръвен и дисциплиниран човек. Това може да е мъж с много силен овен в картата или в Козирог. Някой, който е с така много голяма позиция в личен, но и в професионален план.
До 10 дни тук ще има повече контрол върху любовта. Възможно е, ако сте обвързани, вашият партньор да обръща повече внимание на своята професионална дейност, да му предстоят важни бизнес сделки, срещи. Така, самият той да бъде много студен, малко по-хладен в чувствата си. Ако сте мъже, то това сте вие и сякаш сте готови за една сериозна връзка или просто ще обърнете внимание на бизнеса, на работата, на дисциплината. Нека да видим трети вариант. Кулата. Това са някакви събития, които ще се случат. Ако става въпрос за отношения, то тук вие сякаш ще си изпуснете нервите, защото този човек е с много високо его. Та до 10 дни вие ще преминете през някакви сътресения, някак си тук... Може да си изпуснете наистина нервите или просто ще имате промяна. Може внезапно така да ви щукне да си прекратите отношенията с този император или просто брака ви, връзката да премине през трудности, през някакви изпитания. Тук вижте жената как държи в ръката си тази пръчка и сякаш с нея руши кулата, защото тук става въпрос за едни нестабилни отношения. И да видим последния, четвърти вариант, любовта до 10 дни. О, тук се появява така един младеж, така едно момче или мъж, който сякаш иска нещо да ви каже, да ви съобщи. Паш мечове, определено става въпрос за интернет комуникация, за покана за среща или някакво решение, което ще дойде. Тук се пазете обаче от интриги, от прекалена откровеност. Може да засегнете вашия партньор или пък той да го направи. Вижте го тук, той е с крилца. Това е свободолюбива личност, която иска комуникация, разговори, вижте как носи този меч, т.е. някакво решение, което ще вземе. Може да става въпрос за една връзка, която е изцяло основана на комуникация, разговори, на разискване на интелектуални теми. Определено тук до 10 дни или ще имате ново интересно запознанство покрай социалните мрежи или покрай пътуване, или този човек иска нещо да ви съобщи, да ви каже. Пазете се от ревност. Също го има тук като вариант, но повече комуникация. Вижте и самият свят син, който е наистина свързан с въздуха, с въздушната енергия. Това може да бъде човек от въздушните знаци, близнаци, везни или водолей. До 10 дни в любовта. За четвърти вариант, крал чаши. Тук определено става въпрос за поява на този крал чаши, който сякаш е влюбен във вас, харесва ви, наблюдава ви. Да, тук може да става въпрос и за такъв човек, който ви следи и ви наблюдава в социалните мрежи. Дори може да си направи и фалшив профил, с който да ви провокира, да тества, да ви тества, да ви провери. Сега, крал чаши може да е от водните знаци. Рак, скорпион или риби, самият той да живее около вода, море, да вижте как ви наблюдава, така че да, може и да се включи, да се прояви тук, така че да, от него очаквайте някаква активност и важен разговор, който ще проведете. Така, и вижте, забележете тук какви са картите. При първи вариант имаме смърт с 4 меча, крайно време е да се вземе решение, да се излезе от тази енергия на пауза и на стопиране. Тук някой сякаш е заспал и застинал. При втори вариант имаме 7 чаши, някой е объркан и не знае какво точно да прави в любовта или някой ви дава смесени сигнали. При третия вариант имаме кула с император, твърде много контрол и в крайна сметка на вас ще ви писне, твърде много сухарщина също се чете по картата. Наистина може би става въпрос за
Една промяна, зарухване на отношения, падане на задръжки и ограничения. При четвърти вариант вече имаме тук дворцовата карта Крал Чаши, който всъщност е готов да говори, да сподели своите чувства. Това е, което излезе като информация. Надявам се тази кратка прогноза да ви е била полезна. Ще се радвам на обратна връзка в коментарите и пожелавам прекрасен ден!